така, мили хора, решила съм да направя една поредица от видеа, които ще бъдат изключително информативни, полезни и обучителни и ще касаят темата с приема на витамини и минерали. Ще се спра на няколко основни аспекта, които са: какви са ползите от суплементацията с витамини и минерали? Как, освен с кръвен лабораторен тест, да разберете, че страдате от недостиг или дори дефицит, т.е. за кои сигнали на тялото да бъдете бдителни. И последният аспект е как да приемате въпросните добавки, така че да бъдат най-полезни за вас. Така, ще започна с един от най-важните витамини, който е от групата на масно разтворимите и доста често е дефицитен при по-голяма част от хората, за съжаление. Да, говоря за витамин D3, но нека първо да разгледаме какви са ползите от приема му. Здравите кости е първата и основна. Витамин D е изключително важен за усвояването на калций и фосфор от стомашно-чревния тракт, които от своя страна са минерали, които участват в поддръжката на здравата ни костна система. Втората е свързана с имунната ни система и начина, по който тялото ни ефективно се защитава от вируси, инфекции и възпаления. Продължаваме с мускулното здраве, където участието на витамин D3 също е от изключително значение. Следваща точка е сърдечното здраве и в частност поддържането на здравословно кръвно налягане. Разбира се, трябва да отбележим и умственото здраве, защото вече все по-често се коментира връзката между нисък витамин D и депресивните състояния. Други ползи се свързват с поддържането на здравословно тегло, където витамин D в комбинация с прием от калций помага за потискане на апетита. Следват когнитивно здраве, т.е. по-добра памет и не на последно място здрава и хубава кожа. Какви са обаче симптомите при недостиг или дефицит на витамин D? За съжаление, дефицитът на витамин D твърде дълго време може да остане неустановен, тъй като симптомите не са строго специфични и много често се бъркат с други състояния. Но най-често те се проявяват като болки в ставите, слабост в мускулите, умора и изтощение, чести разболявания, честа смяна на настроенията. Това, ако разбира се не сте със Слънце, Асцендент или Луна в зодия Близнаци, за тях това е съвсем нормално. Депресивни състояния и загуба на коса. Преминаваме нататък. Как да приемаме витамин D? В какво количество и под каква форма? Първото и най-важно е, ако забележите симптоми или се усъмните в недостиг на витамин D, да си направите кръвен тест, след което да се консултирате с медицинско лице за формата и дозировката. В аптечната мрежа се предлагат всякакви разновидности витамин D, таблетки, капсули, течна форма, дръжета или гумени мечета за деца. Правилната доза за прием на витамин D зависи от това на каква възраст сте, какво е текущото ниво на витамин D в тялото ви и дали ще го приемате, за да лекувате дефицит или за да поддържате нивото му. Но общите препоръки са следните. Бебета между 0 и 12 месеца 400 единици, деца, подрастващи и възрастни до 70 години 600 единици, възрастни над 70 години 800 единици, бременни кърмещи 600 единици. Имайте предвид, че ако е констатиран дефицит на витамин D, приемът му ще бъде значително по-висок в продължение на поне няколко месеца, след което отново ще бъде занижен. Така, последно за днес. Как да приемате витамин D3 за най-добра усвояемост? Още в началото на видеото уточних, че витамин D3 е от групата на масно разтворимите витамини, заедно с А, Е и К, което означава, че най-добре усвояем той е в масна среда, т.е. с прием на мазнини. Препоръчителен прием с авокадо, ядки, семена, рибни, яйца. Кога точно ще го приемате, не е от чак такова значение, стига приемът му да е редовен.